Казвам се Аделина Зарзанова, на 21 години, от София. В момента уча, студентка съм втори курс в ВИАС, специалност ВИК. В бъдеще се виждам, не знам, надявам се да мога да съм си хванала хляба в ръцете, да мога сама да се издържам. Това винаги съм искала, така съм възпитана, че една жена е хубаво да бъде независима, доколкото е възможно. Хората ме определят като луд човек малко, защото се бързам, много съм припряна. Мога да говоря повече за недостатъците си, отколкото за плюсовете в моето поведение и трудно е, много е трудно да говориш за себе си. Имам много хубаво семейство. Ето, примерно това мога да кажа за себе си, много голямо. Имам един брат, по-голям, 4 години от мен и имаме куче. Още като много малка искаше да бъде адвокат до обяд и след обяд манекенка. Аз не бих могла да кажа какви качества притежава, но общо взето гони нещата, с които се захвана. Смятам, че на журито ще бъде много трудно, защото всички момичета са много красиви, много сме различни. По нищо не си приличаме и смятам, че ще бъде много трудно.